Здравейте, приятели, и добре дошли в новия влог. В този влог отивам на училище, украсяваме охата и такива неща. Вижте небето. Не знам дали се вижда на камерата, но просто е облачно времето. И така, ще се включа, ако има нещо по-интересно. И червеното небе е тук. Ако ви е интересно, продължавайте да гледате. Идва червеното небе. Червено де. И аз червено. Ето небето, ето дърветата. Ето го тук е небето, ето го морето. И ето, тук са дърветата, ако ви е интересно. Ами, страхме на спирката, за да чакаме една приятелка. Отивам на училище, така че ще се включа, ако има нещо по-интересно. Ами, аз отивам на училище, така че ще се включа малко по-късничко. Вече е вечер, тук е масата, тук е пяното,
Тук ще сложа елхата, сега отивам да я сваля. Свалих елхата, тук са играчките. Ето, а сега се заемам с украсяването на елхата. Светват, угасват. Който вярва, сърце ще отвори. И виж какво ще стане, виж какво ще стане. Christmas lights brighten up mountains, light up our hopes. What you didn't see is what you didn't see. Jumbo Christmas lights, and lighten our souls. Jumbo Christmas lights, light up our dreams. What you didn't see is Jumbo bright light up our dreams. What you didn't see. И ето, приятели, елхата е украсена. Тук има една малка елха. И тук малката елха съм украсил. Тук има една снежинка. Тук има 10 снежинки на този прозорец на кухнята. И тук на този прозорец има една червена. Тук има един розов дядо Коледа с едно конче, плюс чушки. Тук има още един червен розов дядо Коледа. Това е топката на кучето ни. Това са слънчогледите. Това е нашия букет. Тук това показва коя дата сме. Имаме това тук. Тук отдолу имаме термометър, ако не знаете. Вече сме на следващия ден. Всичко украсихме. Баба ми направи закуски, пусна една пералня, ето. Сега ще закуся, след което ще се изпържа кюфтета и продължаваме с коледните украси. Тук имаме нов телевизор, ще го разпаковаме скоро. В момента звънях на майка ми. Тя каза, че се прибирала. Аз се препоръчах да отиде на метро. Ето, чувате отгоре, че тя идва. Тя се е прибрала вече. До вечера, като свърши мача, ще отидем да купим една кайма или ще направим палачинки, ще видим какво ще правим. Вече е след обяд и отвън имаме една елха. Ще ви я покажа, когато изляза на двора. Ето, това е старата ни елха. Имаме я от години и решихме да я сложим навън. Тук също горе има една коледна окраса. Тук сме опържили риби. Тук приместихме малката елха днес. Вече е 6 часа вечерта. Отиваме да снимаме светлините. Не знам вън дали се вижда на камерата, но просто е тъмно. Светват, угасват. Който вярва, сърце ще отвори. И виж какво ще стане, виж какво ще стане. Jumbo Christmas lights brighten up mountains, light up our hopes. What you didn't see is what you didn't see. Jumbo Christmas lights and light on our souls. Ето, вече сме пред елхичката. Че вярваш. И запомни, един да не вярва, никой не вярва. Тук има една елха.
Светват, угасват. Който вярва, сърце ще отвори. И виж какво ще стане. Виж какво ще стане. Jumbo Christmas lights brighten up mountains, light up our hopes. What you didn't see is what you didn't see. Jumbo Christmas lights. What you didn't see, Jumbo bright light up our dreams. Jumbo bright light up moments. What you didn't see, what you didn't see, what you didn't see, what you didn't see. Виждам, че вярваш. И запомни, един да не вярва, никой не вярва. Jumbo Christmas light, Jumbo Christmas light, Jumbo Christmas light. Светват, угасват. Който вярва, сърце ще отвори. И виж какво ще стане. Виж какво ще стане. Jumbo Christmas lights brighten up mountains, light up our hopes. What you didn't see is what you didn't see. Jumbo Christmas lights. Вече 8 часа вечерта, прибрахме се. Тук са лампичките, искам да ви покажа. Тук имаме една пица, тук още една, тук още две, тук още една. Вече сме на следващия ден, купуваме 12 кайми, също имаме 4 roses. Ето ви 12-те кайми. Ето това не е книгата, която търся. Пералнята за кърпичките я преместихме тук. Тук сложихме нашите лампички. Тук е малката лъха. Без тази пералня. Светват, угасват. Който вярва, сърце ще отвори. И виж какво ще стане. Виж какво ще стане. Jumbo Christmas lights brighten up mountains, light up our hopes. What you didn't see is what you didn't see. Christmas lights and lighten our souls. Jumbo Christmas light up our dreams. What you didn't see. Jumbo bright light up our dreams. Jumbo bright light up moments. What you didn't see. What you didn't see. What you didn't see. What you didn't see. Виждам, че вярваш. И запомни, един да не вярва, никой не вярва. Jumbo Christmas light, Jumbo Christmas light, Jumbo Christmas light. Светват, угасват. Който вярва, сърце ще отвори.
И виж какво ще стане! Виж какво ще стане! Jumbo Christmas lights brighten up mountains, light up our hopes. What you didn't see is what you didn't see. Jumbo Christmas lights. You didn't see Jumbo bright light up our dreams. Jumbo bright light up moments. But you didn't see what you didn't see what you didn't see what you didn't see. Виждам, че вярваш. И запомни, един да не вярва, никой не вярва. Jumbo Christmas light, Jumbo Christmas light, Jumbo Christmas light. Светват, угасват. Който вярва, сърце ще отвори. И виж какво ще стане. Виж какво ще стане. Jumbo Christmas lights brighten up mountains, light up our hopes. What you didn't see. Светват, угасват. Който вярва, сърце ще отвори. И виж какво ще стане. Виж какво ще стане. Jumbo Christmas lights brighten up mountains, light up our hopes. What you didn't see is what you didn't see. Jumbo Christmas lights. Отново тук сложихме кутийката за изхвърляне за по-лесно. Светват, угасват. Който вярва, сърце ще отвори. И виж какво ще стане. Виж какво ще стане. Jumbo
Christmas lights brighten up mountains, light up our hopes. What you didn't see is what you didn't see.